Здравейте хора, аз съм Светослав и в днесното видео ще въртим мистериозно колело, което ще определя как ще играем Brawl Stars. И нека започнем с първата врътка. Има и край на видеото. Добре. Играй само с Legendary скинове. Хора, и не спадаме на Rare скин. И сега ще играем с Анди, защото не се падна да играем само с Legendary герои. Тоест само този рунд. Нека започнем. Ако не ме чуват, извинете, не знам защо е така. Ама ако ме чуват, имам късмет. Добре, нека почнем. Това ще е малко лесна игра, защото буквално имам... Пари, кое е лесен за убиване. Само мен да не ме убият. Нека чупиме тази кутийка. И така. Хора, тук има една колет. Ще се опия... Не! Колет ме уби, хора. И нищо, пето място. Нека въртим отново. Добре, нека въртим колелото. И се надяваме да не се падне край на видеото. За малко ще да имаме край на видеото, хора. Хора, под Rare май съм искал да кажа той Шели. Не, че. Хора, извинете се, буквално забравих, че съществуват Rare скинове. Извинете. Добре, Примо, това ще е много лесно. От Legendary стигнахме до Rare скинове. Изведнъж. Това можете да видите в Gaming Zone. Добре. То скина с който излезна преди малко. Някакъв нов ли е? Моля ви кажете ме, защото е много смешно. Айде, първата кутийка е счупена. Да, атакувам го. после ще го атакувам. Не. То почва да ме атакува, фак. Кой ще атакува? Не, май мен ще атакува. Не, хора. Хора, игра още една игра. Само за се добореме поне до 5-та позиция. Добре. Showdown. Хора, на мен това ми е последния ден от морето. И забравих да ви снимам, извинете, когато съм ако ходя в Гърция, може и да ви снимам. Хора, там е Тара. Не Тара, не се. Да, махна се накрая. Тара, ела ми. Едгар. Ето, бързо докато е слаб, той Едгар. Бързо докато... Не! Уби го, браво бъс. Ама сега трябва... Хората тук много се насъбрахме. Отивам при Тарата да я отвлеча. Таро ще отвлеча. Да, отличай, Таро. Таро. Хора, тя може да излезе от всякъде. Затова ще правя от това. Айде, умирай! Умирай! Айде, не факт. Хора, нека тук като се убият да станем соло шоудаун и да ги трепа. Ще ви чакам. Бийте се. Бийте се, де! Ще убия бъс. Не. Айде направих едно нещо. Хора, той ако дойде при мен, направо не знам.
Хора, той ме търси и още не ме е намерил. Провери в другия храст, бе! Мали, колко си зле. Наме, ба, наме! Зле ли си, къв си, бе? То сам се самоуби. Не му направих нищо, той сам се самоуби. И хора, накрая. Реар, да. Реачки, но реар стана дропа. Какво да правим? Айде. Хора, отново ще въртиме. Нека я почваме, според мен. Хора, намерих скин, т.е. бойлер. Броуър, който скача и удра, не стреля. Пише на не стреля, а не на не скача и на не удра. Не, давайте. Не, бяг, не. И като видяхте, много е трудно с Мико да играеш. Няма да го правя втори път, нека отивам към колелото. Нека видим. Какво ще се падне? Ако пусне изстрел, видеото свършва, хора. Хора, за това ще използвам Ръвс. Защото Ръвс стреля малко по-над. Ако имах Пайпър, ще да е много по-лесно. Хора, ако пропусне изстрел, видеото свършва. Това трябва да съм много точен. Този ще е лесен. Защото той буквално май забрави, че играе. Ама нищо. Не. Остави ме. Не! Хора,